какво ще предаваме на живо? Да. Харесвам нова камера. Така ли? Да. И какво предаване ще направим сега? Защо почваме без на живо? Не е ли на живо това? Да. Мисля, че е много на живо. Мисля, че най-сетне ще ми се получи. Я да видим. Да, просто го настрояваме на живо. Да. Каме. Еха, подготвим автомобил. На къде си тръгнал с тази кола? До един на магистрала. На магистрала. И къде пътуваш към тази магистрала? Една бързалка. Водна ли? Може би отиваш на дюни? Или бъркам? Да, ние сме. Да. Да. Стигваме до бързалката. Стигнахме ли? Да. Победител. Победител ли си? Браво, радвам се за теб.